Добре дошли, дами и господа. Днес ще снимаме Майнкрафт. Ама не на то скучния, а на един. А на компютър. И такова. Вятърна мощ. На място. Чакайте. Ще го прав. Такова. И такова. Ще снимаме. Чакайте, че съм се загубил оборудването. Ляко, разбираме, не е никак спортсменско да мамиш, а да пускам ръцете на паяк или горила си е мамене. И ще е опасно, ако издадем паяк самолично. Съгласен съм с това, което каза. Толкова много се гордея с вас. И разбирам, че чудесно да се отиде да спести поне за малко. Слънцето се супер! Вижте как съм се разбил. Това са ми нормалните дрешки, това ми е бронята, това ми е другото, ощи, такива работи, препълнен ми инвентара, да мързиме да го почиста. Влизаме. Не е просто портал ли се? Вижте са. Някой се бой. Не, не! Кази тут. Не. Целият избъркани огън. Как един огън не мога да нацеля, бе? Не съм доволен. И не съм сбронил. Как може да не съм сбронил, не да бе? Ужас, ужас. Не съм сбронил, много за лошо. И щит съм си забрал. Ужас. Много лошо. Ужас. Как много. Чакайте само. Готово и идеално. Какво става с вещите, които съм забрал да махна? Тече. Опа. Добре, ти ще стои.
Готово? Опа. И хоп, готов. Окстрелим. 29 топа и ще стрелим. Готов съм да правя ляха яко. Абе и без щит ще доживея. Поста, поста, поста. Що бъде? Да? Не искам да съм посмешище, да участваш в тази игра. Момент. Ще бъда аз, нали? Не искам. Идем. Супер, супер. Искам да видя стрелата. Ух! Нещо не е по-скъпо за броня. Ад да е много гадно място. Ах, що така бъга? Гаси се, бе! Ей, това е. Искам кула за златни пръчки. За дърне на улица. Бе, аз си тръгвам. Към къщи. Загубих с портала. Ужас. Не беше по план. Това не беше по план. Това си за мен. За Уидър. Он не е чест, няма. Уидър е пигмей. Ебате скучно. Това е най-скучният арт. Не, аз... А, пигне! Да го... Ще го удара! Но няма... Стига, бе! Гастове няма! Дай да видиш и ме да убият. Бой, бой! Убих го! Вече не здравите гледа. Или ти надуваемият ми ангел. Как ти мини кралица? Не знам, не разбирам нито думичка. Благодаря, че ме спаси, обади ми се. О, беше удоволствие, мадам. Обичам да сразявам злото. Добре, не разбрах нищо и от това. Мини кралицата е стъпила в нещо, миризди. Не, не надушвам малки кръчка. Натам! Ужас! Това е много зле. Зло! Това е мечът на Били! Беше по план. Не е по план да се запали човек. Не. Знам, спокойно. Да, аз съм. Леле, голям почитател съм ти. Замини да чирам.
зло. Това е зло. Така. Как може така се запаля гато? Не, говорих за побеждаването на чудовища. Безсмислено е, все едно куче си води опашката. Виж, ето тук грешиш. Само гледай. Как така безсмислено? Ние спасихме мини кралицата от чудовище. Знаете ли къде е тя сега? Вероятно в момента я яде друго чудовище. Може би вече е знам. Като млад бях като теб. Мотивиран, нестрашен. Носех малък смешен костюм. Дори имах вълшебно куче. Ще припадна. Ужас. Цял живот съм побеждавал зли създания. Пет. Но се появи. Е, поне си имам беше безнадежен. Шапка нямам. Има ли друг начин? Имам яки дрешки. Вижте, това го изкопах. С цяло стия ти. И има мощ. Ще се постарая да се получи. Окей, са. Аз също. Няма да те разочаровам. Обичам те, Били. Тайно съм любен се, Били. Ще бъде трудно, Чик. Трябва да потисна войските си инстинкти. Спокойно. Ще бъде лесно да не бием чудовище и да помагам. Бягай! Бягай! А, не! Остана. Жив ли съм? Намерих Айрон! Опазите, той също ни настигнал. Съжалявам, вече не се сражаваме. Ясно, но моля ви, но не, моля ви. Ей, господине, освен че не боли чудовище, какво друго не е наред? Айрон, стига бе! Достатъчно! Писна ми да събирам бокунци. Опа! А? Ужас! Каква раздавате вие тук? Безплатна каша. Не мога да си пия с чудовища, но със сигурност мога да ви нахраня. Дори да я върна, тази каша е много вкусна. Я? Това е супер, Чик! Да, наистина им помагаме. Вижко има. Ти си жив, не благодарение на вас. Драконът ме преследва 2 дни. После се загубих за 3 дни и аз попаднах под магията на Казина Магиотница за седмица. Така че 2 дни плюс 3 седмица, нали? Братле, каша. О, благодаря. Виждам кушата. На верандата. Ле, мислих, че ще им хареса. Защо? Защо хората биха искали това? За да се бранят от зли чудовища. Вие трябва да се сражавате с тях, а не ние да се браним сами. Не, виж, помагам ви без насилие. Помагаш? Не мога да си мръдна ръцете. Аз съм обощар. Как ще поправя топчета с тези камъни? Това значи, че на селото му трябва нов обощар, а? Какво? Не. Добре, ние сме обощари. Не, не сте. Само наглеждате на бутилници. Дупи, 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 какво стана? Извинете, ще ми помогнете ли? Трябва да ми поправите счупения ток. Попречиха ви, дупи, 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 дупи. Стига деш! Така ще победите злото, ако дойде на погребението. Не, пуу! Дупи, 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 дупи. Стига! Ужас! Как не мога да се дупи човек на спокойствие? Мога само да спрям стол.